Сега, това е цялата информация за пасив. Имаме си едно действие, от активно го преобразуваме в пасивно и имаме различни форми за всяко време. Сега ще преминем лека по лека към упражненията. Минавам на следващата страница. Нека да ви покажа. Имаме упражнение 1. Übung 1. Schreiben Sie die Sätze in Passiv. Напишете изреченията в пасив. Тук, по подобен начин на изречението преди малко майка ми отваря прозореца, имаме едно доста просто изречение. Моя чичо строи къща, е построил къщата и така в останалите времена. Това е изречението тук за пример. Mein Onkel baut das Haus. Моя чичо строи къщата и надолу виждаме всичките времена. Добре, и ето я и формулата тук. И това, което трябва да направим, е всяко едно от тези изречения да го преобразуваме в пасив. Това, което аз бих ви препоръчала е не просто да запишете 5 изречения в пасив, а да го напишете първо така както е. Mein Onkel baut das Haus, тиренце и след това в пасив. Das Haus wird и вие вече продължавате. Това трябва да се направи тук. Това е упражнението. Аз се скривам от екрана, за да виждате формулата и за последните 2 времена от екрана. Моля ви, сложете видеото на пауза и преобразувайте по формулата пред вас тези изречения. Всичките 5 изречения, всичко, от което се нуждаете е тук на страницата. Моля ви, направете го сами, а след това ще направим проверка заедно. Вие сте. Хайде да направим проверка заедно. Сега, това е нова граматика, доста трудна, с доста различни форми. Верден, вурде, геворден, вар и така нататък. За да избегнем грешки, съм разписала всичките изречения за вас и директно ви предлагам да продължим с проверката на следващата страница, където вие ще видите изреченията пред вас. Така, да видим. Ето я и проверката тук на това първо упражнение, което разписваме. Да видим. Mein Onkel baut das Haus. Das Haus wird gebaut. Моя чичо строи къщата. Къщата бива построена. Бива построена. Точно така. Така трябва да го преведем в сегашно време. Къщата бива построена. Добре. Mein Onkel baute das Haus. Чичо ми строеше къщата. Das Haus wurde gebaut. Къщата беше построена. Така, перфект. Mein Onkel hat das Haus gebaut. Das Haus ist gebaut worden. Къщата е била построена. Das Haus ist gebaut worden. Къщата е била построена. Така, Mein Onkel hatte das Haus gebaut. Чичо ми е бил построил къщата. Така, това изречение е Das Haus war gebaut worden. Аз се скривам, за да го видите. Така, виждаме, че перфект и плюсквамперфект, те дори по принцип са доста близки, като формулировка, като строеж. Haben или sein спомагателния глагол трябва да го върнем едно време назад в плюсквамперфект. И от Mein Onkel hat das Haus gebaut имаме Mein Onkel hatte das Haus gebaut. Окей. И това, което правим в пасив е отново да върнем едно време назад спомагателния глагол. Перфект в пасив е Das Haus ist gebaut worden. Къщата е била построена. А пък след това в плюсквамперфект имаме Das Haus war gebaut worden. Къщата беше построена. Така.
Бъдеще време. Mein Onkel wird das Haus bauen. Чичо ми ще строи къщата. И в пасивното изречение имаме Das Haus wird gebaut werden. Къщата ще бъде построена. Сега, това е най-важното, което трябва да знаем за пасив, е, че активни изречения с активен подлог, който извършва действието, те биват преобразувани в пасивни изречения, в които подлогът не извършва действието. Така и имаме различни форми за всяко едно граматическо време на глагола. Сега, това, което ще направим за финал е да упражним сегашното време. Сегашното време и миналото време, претеритум и перфект, това са най-използваните форми, така че нека да ви покажа. Значи, продължаваме с presens, сегашно време. Имаме werden плюс третата форма на глагола. Нека да ви покажа и упражнение 2. Така, Übung 2. Antworte wie im Beispiel auf die Fragen. Отговори както в примера на въпросите. Сега, да видим примера. Was geschieht auf dem Spielplatz? Какво се случва на площадката за игра? Spielplatz е там, където децата играят. Was geschieht auf dem Spielplatz? И в скоби имаме какво се случва. Spielen. Някой играе. Така, и ето го отговора. Auf dem Spielplatz wird gespielt. На площадката се играе. По принцип, какво се случва на площадката? На площадката се играе. Това е идеята на това упражнение. Тук имаме 10 изречения, в които питаме какво се случва в дискотеката, какво се случва в офиса, какво се случва в Стария град, например, какво се случва в университета. И ние ще кажем, в университета се учи. В супермаркета се пазарува. В кухнята се пече сладкиш. Това са пасивни изречения. И точно това ще направим тук с 10 изречения в сегашно време. Ще ги преобразуваме както е в примера. Така че да направим и упражнение 2. Моля ви, сложете видеото на пауза и направете това упражнение, а след това ще го проверим заедно. Вие сте. Да направим проверка заедно. Да видим. Примерът е Was geschieht auf dem Spielplatz? Какво се случва на площадката за игра? Auf dem Spielplatz wird gespielt. На площадката се играе. И по този начин продължаваме с 10 изречения. Да видим. Was geschieht in der Kirche? Какво се случва в църквата? И трябва да отговорим. In der Kirche wird gebeten. В църквата се молим. Beten, bat, gebeten. In der Kirche wird gebeten. Сега, ние се сещаме и за глагола моля като бите, само че бите е по-скоро в смисъл на моля те за услуга. Да, моля, направи това. Това е глаголът битен, изписва се с и, с точка, както обичаме да казваме, и с двойно т. B-I-T-T-N. А тук имаме beten. Това е в смисъл на моля се на някого по-горе за нещо. Was geschieht in der Kirche? In der Kirche wird gebeten. В църквата се молим. Така. Добре, да видим 2. Was geschieht im Büro? Какво се случва в офиса? Im Büro wird gearbeitet. В офиса се работи. В офиса се работи. Im Büro wird gearbeitet. Wird плюс третата форма на глагола. По този начин правим пасивни изречения в сегашно време. В офиса се работи. 3. Was geschieht in der Altstadt? Какво се случва в Стария град?
In der Altstadt wird gebummelt. В Стария град се разхожда. Was geschieht in der Altstadt? In der Altstadt wird gebummelt. В Стария град се разхожда. 4. Was geschieht auf dem Volksfest? Какво се случва на... Само фолк е народ, а пък фест е празник, народния празник. Можем да го преведем както народен празник, така и по-скоро какво се случва на празника. Was geschieht auf dem Volksfest? Auf dem Volksfest wird Bier getrunken. На празника се пие бира. Auf dem Volksfest wird Bier getrunken. На празника се пие бира. Така, 5. Was geschieht in der Disco? Какво се случва в дискотеката? In der Disco wird getanzt. В дискотеката се танцува. In der Disco wird getanzt. В дискотеката се танцува. Добре. Satz 6. Изречение 6. Was geschieht in der Küche? Какво се случва в кухнята? In der Küche wird Kuchen gebacken. Backen бук, gebacken, това е пека, изпичам нещо. In der Küche wird Kuchen gebacken. В кухнята се пече сладкиш. Така. 7. Was geschieht im Supermarkt? Между другото, на немски думичката си е Supermarkt, тъй като der Markt е пазар. Ние често понякога сдъвкваме думата и казваме супермаркет, като на български, но по-правилно е да казваме Supermarkt. Was geschieht im Supermarkt? Im Supermarkt wird eingekauft. В супермаркета се пазарува. Im Supermarkt wird eingekauft. Така, да видим 8. Was geschieht an der Tankstelle? Какво се случва на бензиностанцията? Tankstelle. Така, и тук в скоби имаме tanken. Tanken означава зареждам гориво. Само единствено за гориво. Така, an der Tankstelle wird getankt. На бензиностанцията се зарежда гориво. An der Tankstelle wird getankt. 9. Was geschieht an der Uni? Какво се случва в университета? An der Uni wird studiert. В университета се учи. Както виждате, това са все пасивни изречения. На бензиностанцията се прави това и това. В университета се прави това и това. Нямаме аз правя това в университета или леля ми прави това на бензиностанцията. An der Uni wird studiert. Пасив. Сегашно време. Was geschieht im Theaterverein? Думичката Verein е както отбор, клуб, така че театър Verein тук не се има предвид театър като театъра, в който отиваме да гледаме театър, а по-скоро това е трупа. Това е група, която играе театър. Школа, хора, които заедно имат един интерес. Was geschieht im Theaterverein? Im Theaterverein wird Theater gespielt. В клуба по театър се играе театър. Така направихме тези 10 изречения в пасив, в сегашно време. Честито! Скъпи курсисти, здравейте! Как сте? Надявам се, че сте добре. Продължаваме смело напред с материала.